Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мере Ангел и преди да започнем този епизод на Fortnite, искам да ви кажа, че днес заедно с него ще бъда на жива Facebook страницата ми, като ще играем игра, която е кооп, а коя ще бъде тя ще остане в тайна. Разбира се, вие ако искате още на Fortnite, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от G2A, като линк към техния сайт ще откриете долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гиране. Искам да ги изнесем като... Да не казвам какво. Така. Виждам... Може би 2-3 партита, които падат тук. Аз ще падна в тази сграда. Някой друг падна тука. Ой! Браво! Там нашия уби още един. Браво, браво, браво! Да не дишат! Нямам. Чакайте малко материал. Не знам защо ми зачита само с един кил. Хитвам. Добре, мъртъв. Оръжие. Още един мисля, че идва. Нещо ми излезе на екрана и ми пречеше до сега. Здравей, Сладур! Къде е братчето ти? Тук трябваше да има още един. Всички ли изнесохме? Това не ми трябва. Ахо, не всички. Вече са всички, сигурно. SMG. Няма SMG. Слагам баунти. Къде е това баунти, бе? Охо. Аха. Точно до нас. Давайте. Който иска да се качва, ако не, теглям нататъка. Само, че няма много материал и трябва да бъда доста внимателен. Ето така, предварително да сляза да нафармя малко. Чакай, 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 давай натам, давай натам, давай натам! Пред нас са! Това му откъснах главата. Добре, този с тия спайдърки малко трудно да го оцеля. Още ли, бе? Няма SMG-то! SMG-то гадно! Това няма убиване. Да не умират двама, де! Оцелете го! Оцелете го! Хоре, бе! Той е безсмъртен! Леле, избяга! Добре, убиха го, убиха го. Мале! Умирам!
Изненада! О, мерси. Така. Охо, мале, ти си златен. Ти си златен. Предпочиташ да ми гледаш стрима, отколкото да звъниш на гаджето. Ясно! Ето ги. Добре, де, и ние може да отидем. Той то беше сам. Охо, лилава гарга. Аз изстрелям гаргата, тия стрелят мене. Как да стане? Лека. Айде в коша. Лави кокошки. Е там. Holy shit, не знаех, че има такива работи. Мислех, че само гарките са лилави. Паси. Аз мисля да си обновя спайдърките, че моите са вече заминали. Ау! Това беше гадно. Пича, спреш ли да спамиш, че Shadow Fox-а не качва видеа? Качва си. И сега? Освен към тюте да вървим, а? Те някъде се бият, ама това някъде може да е навсякъде. Охо, вдигнаха се. Афакъто. Интересно. Как вдигнах афака? Оу! What the fuck, бе, брат? Какви са тия работи? Това замина, де? То в колата го насрахме. Браво. А, горе, горе, горе! Някъде отстрани, нали? То трябва го нокнем преди да е паднал. Леле, на един удар остана! На един удар остана, маняка! 80 кръв му свалих. Това го направо... Обърках. И то ви е на един удар. Браво, бе! Ето насам избяга един малък термит. Чайте само да сложим баунти. Така, тука някъде. А, патрони, патрони, може ли някой? Ей, без патрони ви убивам, бе, ало! Дай малко патрони, батко. Дай малко патрони да ви Лека! Така. Добре. Охо. Ех, не мога да го оцеля. Идвам, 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 идвам. Давай, че и бурята идва. Отивам за този другия. Къде отиде?
174. А! Дори не знаех, че е последния. Аз просто си ги кълцах тази игра. 12 убийства, 5 асиста, правил съм и повече, ама става. Така, браво на отбора. Ами, мисля, че с този отбор се справихме невероятно, за да имате и вие възможност да се видите в клип и да играете с мен, трябва да идвате на лайфовете, защото хората, с които играя, ги избирам от лайфовете. Така че следващият път може и вие да се видите. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.